Кой е мисля? Защо плачеш? Аз съм Рудов. С еленчето с червеното после. Другите елени ми се смеят. Правят си с мен шега. Гонят ме от тяхната игра. Ти защо плачеш? Виж ме мене. Снежко белодръжко. С нос от мозък. Целия от сняг. Въгленчета имам за очички. Тънки клончета ръчички. Но си знам, радвам всички. Така ли, деца? Да! Снежко, ти роден от сняг. Ти си истински добряк. Смяташ снежните гърди, най-добро сърце топчи. Да, но сам не съм. Имам цял отбор навън. Ето ги децата от група Детелина. Да. Айде на клас. На клас и децата. Но задача имам аз една, да зарадвам всичките деца. И на Коледа в нощта подаръци да им донеса. Играчки, шоколади и още много изненади. А защо се радва всяко дете по Коледа? Ще ни покажат децата от група Мики Маус. Радва се всяко дете.
Чу мама отвън, Коледния звън. Дали не идва в този час дядо Коледа при нас? Наистина, и аз го чувам. Yeah!
Колко е весело, колко е празнично, колко са талантливи тези деца. Но тая деца. Какво да Чукари, сурвакари, с бръчки трянови в ръцете. Всички хора поздравете. Пожелайте да здравеят, 100 години да живеят. Дали? И аз ще ви най-добри успехи на света. Я да чуем кое. Ало, здравей, аз съм Еленчето Рудо. Дядо Коледа, здравей! Всички тук те чакат в запас. Да пристигнеш тук при нас и вратите ще отворим и на теб ще заговорим. Заповядай, дядо Коледа! Oddaleczna planina, człowiek deca dobryczki, czakać grejna i oczyczki, i za mnie dziecko ta gradina, i to cała rodzina.
всички мълчугани, имам дарове избрани. Да сте живи, дядови умници, да сте здрави, весели дечица. Здравейте, мили деца! От далечните земи, през гори и планини. И идвам аз в този час, дядо Коледа при вас. За дечицата послушни, то се знай, че ще има подаръци без край.